Защо имате вие дълга коса и дълга брада? Дълга коса и дълга брада нямам, братчето ми. Разбира се. Нямате дълга коса и дълга брада. Няма ти жълт. А снимката както лежите до Мария Матева, на кого е? Нямам такава снимка, братчето. Нямате такава снимка. Нямам, да. А я питайте Мария Матева дали нямате такава снимка. Ами айде да видим, покажите снимката, нали? Така, вие така... Слушай, вие така спинкате, Жорка тук го уби. Слушай, вие така спинкате и тя така ви е снимала и ви е снимала така едни други белези различителни така по вас. Защо сега Жорката тук обаче го... Край, няма такива работи, Айде, сменяй платформата. Сменяй платформата, бе, мършо, ти нямаш право да се обаждаш. Сменяй платформата, галапейшо. Ама нямаш право да говориш на хората ми казва нещо. Човека казва нещо, Айде, галапейшо, моля ти за... Знаеме са господин Георги Панайотов, моя наш. Аз белези нямам. Ама нямам белези, Няма, да. Поред мен е съм ти се доверява. Той ни е бил баш сам в началото. Ама 20 човека да говорите, няма смисъл да говорите 20 човека. Само секунда. Мария Матева вика, този човек вика, не знам, вика Жорка, вика, защо е толкова агресивен, плаши ме, вика, приема, вика, някакви лекарства, вика, и аз съм като е нагласена според мен. Жорка, кажи на камера с ръка на сърцето, аз ще видя, ако видя... Нали знаеш, пусти с камерата, брате, го кажеш с ръка на сърцето, честно. Аз съм видял на всичките, нито на гълъба, нито на... Ей къде? Господин на Байгала баща ми. Дай да видим въпросната снимка, коя е тази снимка, да видим въпросните чатове. Слушай сега, господин на Байгала баща му е с дълга коса, с дълга брада, има белези и Мария Матева лично това ми го е потвърдила, всичко ми е показала и знам го от нея, знам го, че пие лекарства. И тези белези, които ти ги имаш, са от операция, която ние ще да се смеем. Масакре!